Именно за българското. Оглан, оглан, кал gidelim, oğlan oğlan kal gidelim, Cayırında boyuna koyun güdelim, ne güzel olan yalabık çoban. Oğlan oğlan kal gidelim, oğlan oğlan kal gidelim, Cayırında boyuna koyun güdelim, ne güzel olan yalabık çoban. Чудесно! Тези песни в класа ли учите или вкъщи? По-български? Bir sürü işidiyoruz bu türküleri babalardan, dadalardan. İşidiyoruz onu evde çalarız gagavuşu. Yer bir праздник düğünlerde biz onları çalıyorduk. Açan evleniyorlar, biz çalıyorduk onları. Olsunlar onlar yaşasınlar isla. Аз имам малки братчета, които тоже знаят български език. Ти най-малкото чете приказки. Мама чете за кухня, за здраве. Тата така чете за исторически личности. Всеки от какво се интересува. Так, така. Учителката разказва какви традиции има в селото. Скоро ще бъде Коледа и тя на нас започна да разказва какви в България правили празник Коледа. Разказва каква са историята на Кубей, как тя се сътворила. Още тя на нас разказва, като тя пита нас, нещо знаем ли, да питаме своите си деди, прадеди, баби, да питаме какви истории знаят за Българията. А ето как се освояват някои традиции на практика, които учат на трудолюбие деца и внуци, на усет за красота, за помощ на близки и съседи, за подготовка към живота. Кубейци обичат да живеят добре в големи просторни къщи. Не изостават от съседите. Строят нови, още по-хубави или доразширяват и дострояват. Родна, позната традиция, а най-бързо се издига дом на меджия. И не само спори, а е интересно и весело. От бабини, от дядови ще са поведи да се строим вместе, колективно. И по неделите правим тако с чемур друзья, родственники. Сбираме се, работим. Той казват му меджия, да, днеска на един, утре на друг. Да, меджия. Ти се строи селото, казват наши майкини, бабушкини. От 60-та до 80-та година той беше масово, ката неделя, а сега на редкост. За колко дни го правите този чемур? Колко дни? 3 часа. 3 часа? Да. Не 1, 2, 3 дни? Не. Ние работим дружно, бързо. Бързо работите, да. Но докато го умесите, докато това? 2 дена, общо. Да. Ами казват, че къщите по-хубави са от другите, които се строят с тухли, да? Но той дошло веш от едно време, веш от трипольската култура. Саман и кирпич, то е теплоизоляция и зима топло, и в лято студено. Да. За това правите, да. Да, ама аз виждам тук, че имате една къща, на кого правите още? Ну, то такова традиция, да се строим и да се перестраиваме. Всегда работа има. Трудът не спира в дворовете, на полето и в предприятията. Голямо облегчение за кубейци е работата на маслобойката. В нея работят 3 души в смяна с завеждащ Михаил Колев. Мощността е 1300 кг. Заплащането е добро. И животновъдството в Кубей винаги се е развивало добре, ако годините са плодородни, без суша. Тогава има достатъчно силаж и фураж. Силажната царевица заема площ от 921 хектара. Механизаторите имат добра организация. Бързо и в срок прибират добрата реколта, която се превръща в нужната храна за зимата на животните.
8000 тона. То нашата норма с запасом. И грубите корма заложихме малко сенаж, ще заложим още малко чехлеж. И мислим да имаме пълно обезпечение. У нас мнението е едно, животновъдство трябва да го има, особено крупна рогата скот трябва да имаме. И затова ние с заготовка корма не опазваме. Заложим хубав силос, масата е зелена, още не подсъхна. Това уже с участък на кормление заканчиваме, а тъй завершена уже пълната закладка силоса. По състояние сега животновъдството и в бъдеще ще го увеличавате ли? Да го увеличаваме на очень мъничък процент, ще го увеличаваме, на големи възможности нямаме, но да го съхраним в том виде, в тех объемах, где-то имаме, това обязательно с небольшим наращиванием. Но не го увеличваме силно, защото нека да бъде по-малко, да бъде нахранен скота и да бъде сит. Работниците в кравефермата полагат особени грижи за растящите теленца и кравите майки. Цените на млякото са ниски, от което кравефермата губи, но и хората на този етап нямат достатъчно пари за всичко. Затова доячките получават малко пари, но пък в зависимост от надоя получават и мляко. Завеждащият фермата мечтае за повече установки, агрегати, транспортьори. Тази година кормата нас обеспечиват хубаво. Удойдя се дигнала по отношение к предыдущим годам. Очень сильно се дигнала. Например, най-много дава една крава? Най-много крава 24-26 литра молока. Хубаво сега като се отелила наши нетели, имаме 140 нетели. Мляко се дигна 10 литра, фураж доиме в настоящее време. Хубаво. Едно от печелищите предприятия е птицефермата, но и тя е намалила мощността си с 50 на 100. За година се продават по 2-3 милиона яйца. Работят 20 човека. За сега не се оплакват, но трябва да има промени. На работниците им се иска повече самостоятелност и повече работа. Фабриката на нашия колхоз, нашето товарищество, все време имаше прибыль. Това всички знаят. Но сега времето е друго, по-тежко и по-трудно да се работим, да влажваме, но ние се стараем. По-малко ли имате сега пилета и кокошки? Да, по-малко. Где-то мощност е, где-то работим на 50% от нашите възможности. А каква е причината? Все не хватава средства. Не хватава корма, не хватава финанси. А вие не можете ли да си ги заработите или той като заработите отива в стопанството? Това отива всичко въобще. Вот как раз приказахме с Петър Михайлович, той предлагава да се отдели, да бъде отделно да върви. Това е правилно предложение, но пока нашето хозяйство е едино и отива всичко в една каса. Петър Михайлович, ви какво ще кажете? Какво може да ви кажа? Днеска погледнете какво се получава. Като един човек разбира, гито то общо никой не мисли. Пък гито то има един хазяин, той си и хазяин на своето място. Не трябва никой да го убеждава, че трябва да се направи днеска то и друго. А ние как раз разсуждаваме и какво аз предложил. Ние предложаваме, ние го правим по лекичка той нещо. Ведь хазяйството голямо, потенциал му е голямо. Един председател, той не може да успее редом да погледне, редом да види, редом да даде команда. Да. Той не трябва днеска, той няма да се прави. Да се прибирне малко инак, да отдели птицефабриката, да им направи субшот, да не пръскат колхоза, а да направят субшот. Да. Той да вижда финансовото своето положение в конце месеца, ко зарабатва и ко трати. Да отдели консервирания комбинат своим пунктом, тоже да види ко зарабатва и ко трати. Да отдели гаражу, техниката, трактората, тоже в конце месяца да види ко ти зарабатыват. Зоре, ну, не е секрет. Днеска той заказва 1-2 трактора
и не мисли, где-то ко правят, где стувит, колку солярка земат, как го тратят, то не мисли несколько. А пак зоря, то Борис Александрович, председатель колхоза, как го удели, то есть всичко, че начень да считала. Строили 2 трактора да закаже. В конце месяца правят внутренний взаиморасчет. На тракторната бригада, той заказа 2 трактора. Внутренние чеки ги плати. Заказа машина, го плати. Той уже ще мисли, каква машина да закаже и где да го закаже. Где той по-ефтина. Ами как реагира председател на това? Той начава съглашава се. На вас ви дадат тази самостоятелност, вие ще се справите с това, нали? Ну, пока на первый путь полной самостоятельности не справим. Ну, до начиним, да именно начала, значит, помаленьку помощь сначала. Вот. Шима помощь, корма, дорога, финансы. И как сейчас станем покрепко на крака, с этим можно уже дальше говорим. 11 години след основаване на селото, когато земите са разработени и дават добър добив, кубейци започват да мислят за устройството на духовния си живот. Най-напред построяват черква, защото там в родината било трудно да изповядват вярата си. А тук, в свободните земи, правили това на воля. Но дошли и по-сложни съветски времена, когато черквата била разрушена. Сега от селския съвет и кооператива са отделени пари за построяването на нова черква. Разбирали дедите ни, че времето е вече друго и децата трябва да се учат. Необходими били собствени специалисти за всичко. През 1814 година в края на селото се създава първото еднокласно училище. След време то става начално. В 1842 година е открито двукласно мъжко училище, а в 1869 еднокласно женско. Образованието все повече се развива. През 1948 година в селото пристигат 5 учителки-доброволки от Сумска област. Я в Волгодское село попала в 1948 году. К нам, я закончила Новгород-Северское педучилище. К нам приехал нас вербовщик. Так, и рассказал, что в этом селе протекает река. И вот мы 5 человек с нашего педучилища приехали сюда. Здесь тогда не было же этих специалистов, не было учителей. Тогда была Измаильская область. И вот мы приехали сюда. Нам все показалось очень странным. Вот эти каменные заборы. У нас же дома там все деревянное, плетни. А где это там? Сумская область. Сумская область недалеко. Она была раньше Черниговская. Ну, от Новгород-Северска 35 километров, где я окончала это педучилище. Странным нам показалась эта площадь. Была пустая, этого парка не было. Стояли 2-3 скамейки, считался базар. И вот там женщины все ходили в длинных таких платьях, темных, толстых. Платки на голове. Особенно хуро было, там же в центре было хуро. Танцевали, босиком все танцевали. И вот эти платки белые, с бахромой или черные, только такие платки были. Но платья на них были такие, даже в выходной день надевали румынские еще, шелк такой, красивые платья были. Ну, мужчины нам показались очень такими полными. Они были одеты в такие, особенно осенью, вот эти, как называется, мишени с овечьей шкуры. В Утуре? Не знаю, как, ну да, в Одессе поместно они назывались мишени. И вот такие колпаки высокие. И нам казалось, что они вот такие, лица такие полные. Мы никак. Ну, в общем, очень странно все было. И как раз тот год, 48-й, ну, такое лето было очень сухое, осень. И как шли эти барашки, гнали вот домой уже барашек, и все звенят вот эти колокольчики, и вот эти каменные стены. А ворот не было, вообще были вот такие, значит, ворота, 3 доски. 3 доски,
И закрывались вот так. Нам казалось, что мы где-то или в Турции, или где. Мы никак не могли понять, где мы. Вам не захотелось сразу вернуться обратно? Ну, уже домой не вернешься, конечно. Конечно, скучно было. Но нам не было скучно, потому что нас 5 человек сразу приехали. Потом еще приехали. Тогда очень много приезжали сюда. Ведь детей было очень много. Было по 8 параллельных классов. Представляете? Столько было учеников. Много. Да, и вы должны были научить их говорить по-русски. Они не знали тогда еще говорить. Как же их учили? Вот были открыли потом подготовительные классы. Но я первый год мне дали 3-й класс. Как только я приступила к работе, 3-й класс. Было 45 человек. И потом еще одного подписали, ниже черты, 46 человек было в классах. Можете себе представить? И такие переростки были, они одного возраста были со мной, не, роста. Роста были такие, высокие переростки были. Ну вот, особенно один был интересный, этот Шоп, Георгий, как помним. Значит, ну, дети как были одеты? Царули, вот, жилеточка такая, или кожушана это, или сукона домотканная. И вот он, когда кто придет по норах, он как понесся, сусунулся вот так. Замолчите, да? Да, молчите, мол, слушайте. А только по-гагаузски говорили и по-болгарски говорили? И по-болгарски говорили, по-гагаузски, но по-русски же не знали дети, не знали. Трудно было, работали, как говорится, на пальцах. Ни наглядности никакой не было, ни учебников никаких не было. И вот мы с чего начинали обучать? Вот это стенка, это дверь, это окно, это потолок. А уже выходили на двор, и во дворе там это небо, это дерево, это кустарник, вот, это дорога. А там на свете эти узенькая дорожка, это, как у нас сказать, тропинка, да, это тропинка, это забор. Ну, они запоминали быстро? Запоминали все-таки дети, да. Това здание първото, дето аз като съм го запомнил, аз съм от 33-та година роден, като съм го запомнил, аз съм се учил в нея школа. А после това, 71-та до 74-та година, се построи допълнително това здание. После 74-та усилията на селото, на селския съвет, усилия с хората, помагава, построи се допълнително още една част, който да има где да се учат нашите деца малките. Построива и този спортзал, нов го построива. До това време нямаше ни спортзал, ни нищо. Децата ходят по школата, бягат на две страни. Пък сега всичкото си има. Всичкото и спортзал има. И да се борят децата има. И турник има. И бруси има. Но всичкото си имат сал да се учат децата. Да се учат. И ние за това се стараехме, което да моим, да има нашето поколение да продължава да се учат и да знаят. После това уже се построи новата школа, новата здание. Тя и се являва десетилетка. Това и заслугата тоже на директора. Той очень големи труди. Той, председателя колхоза, КСП, председателя сельския съвет, ти всичките в общем състрои и хората помагат. Състрои от построимията тези здания. Вие просто искахте тук да задържите всичките деца, да не ги разпръсвате по другите селища. Да ни отиват да се учат на друго място да бягат. Ние им даваме условия на място да се учат. То си вечерно време дома, до майка си, до баща си, има ке да го погледнеш, да го преследиш, ко прави това дете. А дали да го пустиш да иди на друго място, то уже не е то. Да. А тук на място, дето има българска пословица, камъка на място тежи. Обучението в новопостроените училища е вече на друго равнище. Кубейските възпитаници се връщат като специалисти. Мечтата на дедите започва да се реализира. Нашите предки, по-старшото поколение, видимо, самички разбрали, дето образованный човек, повечето му е да даде на общество и кето и на хората, дето той живее.
нашите сега специалисти, които работят тук в КСП Кубей, всички имат висше образование, всички закончили Мелитопольския сельхозен институт и Одесския сельхозен институт. Наверно, и зато и вашето КСП има големи успехи. Мисля, че за това, дето хората са подготовлени, на хата един сельскохозяйствен участък има одаренный човек, ентузиаст, дето более за делото, и затова мисля, че селото вие не отмре като някои други села. Жизнята върви, хозяйството върви напред, хотя по-тежко, конечно, но мисля, че от тази криза ще излязем при такъв отношение до делото. През 1993 година Украина става независима държава. Върховната Рада издава закон про национални меншини в Украина, където са записани правата на малцинствата. Едно от тях е изучаването на родните езици. В училище номер 1 учениците са 50% българи, 50 гагаузы. Те изучават родните езици от 3-ти клас. Учениците от къщи знаят диалектните си езици, но сами разбират, че трябва да учат литературните, за да могат да четат книги, да контактуват с прародината. На въпроса на Нина Уляновна защо трябва да учим български език, те отговарят. Защото ние сме българи. Защото това е език на моите прадеди. Защото него съм проговорил за пръв път. Защото аз съм българин. Защото български език мой роден език. Учил съм го от мама и татко, от баба и дядо. Уча го в училище и от книгите. Така поистина е мъдър съвет на Паисия Хилендарски. Своя труд «История славяно-българска» той дава на нас. Очень мъдър съвет. О, неразумно юроде! Защо се срамуваш да се наричаш българин и не четеш и не говориш на свой език? Или не са имали българите царство и държава? Часовете по гагаузски води учителят поет Иван Фьодорович Кьор. С удоволствие говорят гагаузчетата и на гагаузски, и на български. Беби нем будили ончин ничин бием дядум хем бабум гагауз и мамам на тятюм гагауз. Би суренере со дили школа да бем пек би немону кимерки две гидем бабума им дядума она надела батюрли масалле бян яземонар бем пек би нем будили ми. Но ти прекрасно говориш по гагаузски език. Това, наверно, и вкъщи говорите по гагаузски, не само в часовете, да? Да. Да, я взяла виде мам на химтятим на гагауз делимдя. Чудесно, чудесно. А тук в класа какво учите? Граматики, литература, да? Да, бисюренерис тюрлю масалары, историями за гагауз делимдя, юренерис граматикой. А имате ли учебници? Вар бездяки етла, вар тетрадкала, тефтерля. В училище академик Александър Теодоров Балам сега се учат 340 българчета. Учителките по български език Галина Колева и Юлия Боаджикара се стараят да запознаят учениците с българската литература и история. Урокът на Колева е за народните будители. През 1762 година отец Паисий написал малка книжка «История славяно-българска». В нея той разказал за славните дела на Рития по времена на Първото и Второто българско царство. Възхвалил делото на Кирил и Методий, на техните ученици. Отец Паисий сам разнасял историята по българските земи. Българите, които четели и слушали неговото слово, разбирали, че трябва да се възвърнат свободата си. Затова било нужно да се открият училище на роден език, да се обединят силите си като народ чрез християнска църква.
Георги Стойков Раковски изработил план за освобождението на отрочеството. Той смятал, че извън българите трябвало да се подготови съоръженията на тисячи българи, които трябвало да влизат в страната и да се подготвят въоръжението на султана. В много свои статьи Христо Ботев посочил, че главната задача на българите да примахнат чуждата власт. Той вярвал, че ще победи доброта и свободата. През 1999 година училището отбеляза 140 години от рождението на своя патрон с научно-теоретична конференция и литературно-музикална програма с участие на учени и гости от Одеска област, Молдова и България. Радост и гордост изпълваше сърцата на учители и ученици, че големият учен, славист и българист се е родил в Кубей. Радостта от празника беше още по-голяма, защото пристигнаха гости от Разград, градът на приятеля на академик Александър Теодоров Балан, Ананий Явашев. Детският капански ансамбъл Лудогорче танцува капански танц, който тук в Бесарабия за първи път виждахме. Затова вниманието, любопитството и аплодисментите